на Бога! Бъдете благословени! Тази вечер отново сме в Божия дом. Тази вечер отново ние стоиме в Божието присъствие и очакваме от Господ Той да говори на нашите сърца, да говори на нашите умове, да ни променя, да ни прави такива, каквито иска Той ние да бъдем. И нека не забравяме и да знаем, че ние, кои сме всъщност. Вие сте от Бога дечица и победили сте ги, защото по-велик е ония, който е във вас, от онзи, който е в света. Амин. Нека знаем, кои сме в Господа. Че ние сме победители в Господа. И тази вечер да стоим в Божието присъствие с твърдата увереност в това, че Той е промислил изходния път за всяка една ситуация в нашия живот. Нека да го хвалим и тази вечер. Аз вярвам, че това е наистина добро време. Тогава, когато го хвалим, тогава, когато го славим, Божиите небесни врата се отварят и Божието присъствие слиза. Това е едно прекрасно време. Нека наистина не го пропиляваме, но да отворим сърцата си и подготвим за това, което Господ има да говори на всеки един от нас. Нека Бог да ни благослови. Праведно и истинно е Неговото име. Халелуя! Нека наистина да даваме цялата хвала на нашия Господ. И нека Бог да отваря очите ни тази вечер, да отваря очите на нашите сърца, за да виждаме това, което не се вижда. Халелуя! Нека
наистина това да бъде изповед Тебе тази вечер. Господи, Ти отвори в мен очите на моето сърце, за да Те видя. Аз искам да Те видя. Господи, Ти отвори в мен очите на моето сърце, за да Те видя. Аз искам да Те видя, да видя Те превъзвишен. Сияеш в Твоята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят със свят си свят. Да видя Те превъзвишен. Сияеш в Твоята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят със свят си свят си. Свят със свят си свят си. Искам да Те видя. Господи, Ти отвори в мен очите на моето сърце, за да Те видя. Аз искам да Те видя. Господи, Ти отвори в мен очите на моето сърце, за да Те видя. Аз искам да Те видя, да видя Тебе, видя Те превъзвишен. Сияеш в Твоята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си свят си свят си. Да видя Те превъзвишен. Сияеш в Твоята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си свят си свят си. Свят си свят си свят си. Свят си свят си свят си. Аз искам да Те видя. Халелуя, Господи, помогни ни тази вечер ние да Те видиме. Отвори очите на нашите сърца, за да можем да Те видим. Ние стоиме тази вечер в Твоето присъствие и очакваме, Господи, от Теб отново тази вечер Ти да докосваш нашите сърца. Ето ни тази вечер тук, стоящи пред Теб, такива каквито сме. И Ти си верен да се грижиш за всеки един от нас, и Ти си верен да снабдяваш всяка наша нужда. Но най-важното е, Господи, че ние сме тук в Твоето присъствие. И най-важното е, Господи, че в Теб ние имаме наистина вечния живот. В Твоите ръце се оставяме сега и Ти отдаваме цялата слава. Защото наистина в тъмнината, в която ходим, Ти си светлината на този свят. И нас самите си ни поставил да бъдем сол и светлина. И аз Те моля, Господи, наистина да направиш да светим. Да ходиме в този свят като светлина, стъпващи дразноведно и уверено в Тебе, в Твоето присъствие. Сега стоим и Ти отдаваме цялата слава. Халелуя! Халелуя! Светлина в тъмнината, ясна мира, Ти ме спасяваш, Ти ме крепиш. Светлина в тъмнината, ясна мира, Ти ме спасяваш. Ти ме крепиш. Надеждата ми е в Теб, силата ми е в Теб, всеки дъх почивам си в
днес лежи в лукавия, но ще дойде нашият Господ. Той отново ще се върне и тогава, заедно с Него, ние ще царуваме завинаги в Неговата слава, в Неговата светлина, в Неговото присъствие. Там, където няма да има болка и тъга. Там, където няма да има омраза. Там, където няма да има война. Ще има мир. Ще има мир. Светлина, тъмнината прогони, отвори очите ми ти. Моето сърце ти плени с прелестта си, за тебе са моите дни. Те светлина, тъмнината прогони, отвори очите ми ти. Моето сърце ти плени с прелестта си, за тебе са моите дни. Идвам да те хваля и да се покланям. Идвам да ти кажа, ти си мой Бог. Ти си тъй чудесен, ти си тъй прекрасен, ти си тъй достоен, Бог велик. Цар всемогъщ, небесата прославен, издигнат над всичко стои. Ти се смири и дойде на земята, живота си даде за нас. Идвам да те хваля и да се покланям. Идвам да ти кажа, ти си мой Бог. Ти си тъй чудесен, ти си тъй прекрасен, ти си тъй достоен, Бог велик. Идвам да те хваля и да се покланям. Идвам да ти кажа, ти си мой Бог. Ти си тъй чудесен, ти си тъй прекрасен, ти си тъй достоен, Бог велик. Аз никога не ще разбера цената за моята свобода. Аз никога не ще разбера цената за моята свобода. Аз никога не ще разбера цената за моята свобода. Аз никога не ще разбера цената за моята свобода. Идвам да те хваля и да се покланям. Идвам да ти кажа, ти си мой Бог. Ти си тъй чудесен, ти си тъй прекрасен, ти си тъй достоен, Бог велик. Идвам да те
Каква привилегия е това? Ние да стоим в Божието присъствие. Тази вечер ние стоим на свято място. В присъствието на нашия жив Бог. Нека да му се поклоним. Нека да му пеем, че Той е свят. Свят, свят е нашия Господ. И ние му се поклоняме.
Халелуя! Свят е нашия Господ, наистина прекрасно и достойно е Неговото име. И винаги, когато го хвалим, ние се насърчаваме. И аз вярвам, че тогава Божиите небесни врати се отварят за нас. И Божието помазание слиза върху всеки един. Тази вечер ние стоиме в Божието присъствие с нашите нужди, проблеми. Можем да ги кажем на глас или с издигане на ръка да представим нуждите си пред Господа, който е верен да снабдява според своето богатство в слава в Христа. Халелуя, Господи! Тази вечер ние стоим отново в Твоето присъствие. И отново, Господи, ожидаме от Теб живото Слово. Господи, Ти виждаш нашите сърца. Ти виждаш всичко, което е вътре в нас. Ти ни познаваш много по-добре от самите нас дори. И Ти знаеш нашите нужди и нашите проблеми. Ние ги издигаме и ги представяме пред Теб. Оставяме всичко в Твоята ръка. И тази вечер, Господи, ние изповядваме и изговаряме думи на живот и на победа в животът на всеки един от нас. Всеки проблем, всяка нужда, всяка крепост тази вечер в името на Исус Христос да рухне и да падне. Халелуя! Тази вечер, Господи, ние искаме освобождаване. Тази вечер, Господи, ние искаме развързане на оковите, разчупване на всеки, Господи, дух на страх, на всяко нещо, което ни е сковало. Така, щото, Господи, наистина да ни се отворят очите, за да видиме това, което не се вижда. В Твоите ръце си оставяме и вярваме и изповядваме, че, Господи, имаме победа в Твоето име. Халелуя! Амин! Амин! Нека тогава, когато се молим, тогава, когато изговаряме тези думи, да ги вярваме, защото има сила в това. Халелуя! По време на следващата песен ще мини дарението за нуждите на църквата. Твоята
никога да не го забравяме, че винаги сме в Божията ръка. Бъдете благословени. Днес е ден на избори. Няма да говорим за това, а за това, че сме направили тук правилният избор и че сме в Божия дом. Защото това е доброто място. Сам Давид каза: зарадва се душата ми, когато казаха да отидем в дома Господен. Нека наистина да бъдем радостни, че ние сме в Божия дом. Тук е доброто място. Тук е спасителното място. Тук е мястото, където ние сме в Божието присъствие. Преди да започна, искам да ви задам един въпрос. Но нека всеки бъде честен спрямо себе си. Как реагирате в дадена ситуация? Кое е първото нещо, което ви идва на ум да направите? Например, когато ви заболи глава. Нека бъдем честни. Някой може ли да отговори? Аз също бих направил това. Някои ще кажат да се молим, което е правилното, но много пъти ние постъпваме в живота си първоинсигнално, според нещата, които сме научили, според това, което имаме като опитности, според това, което е тук в този свят. Има една случка в Библията, която ни говори точно за това, че когато дойдоха изпитания, тогава, когато дойде проблемът, огненият проблем, двама души реагираха по различен начин. Нека погледнем 4 царе, 6 глава, 8 до 17 стих. Асирийският цар, като воюваше против Израиля, съветваше се със слугите си, та каза: на еди кое си място ще разположа стана си. Тогава Божият човек прати до Израилевия цар да кажат: пази се да не минеш през това място, защото сирийците са слезли там. И Израилевият цар прати до мястото, за което Божият човек му каза и го предупреди. И опази се оттам не веднъж, ни дваш. И сърцето на сирийския цар се смути поради това нещо, зато и свика слугите си, те им каза: не щете ли да ми обадите кой от нашите за Израилевия цар? А един от слугите му каза: никой, господарю мой, царю, но пророкът, който е в Израиля, Елисей, известява на Израилевия цар думите, които говориш в спалнята си. И рече: идете, научете се где е, за да пратя да го заловят. И известиха му и казаха: ето, в Дотане. Тогава той прати там коне, колесници и голяма войска, които дойдоха през нощта и обиколиха града. А на сутринта, когато слугата на Божия човек станата излезе, ето войска с коне и колесници беше обиколила града. И рече му слугата: ах, господарю мой, какво ще правим? А той отговори: не бой се, защото уния, които са с нас, важат повече от уния, които са с тях. И помоли се Елисей, казвайки: моля те, Господи, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата, та видя, и ето хълмът бе пълен с огнени коне и колесници около Елисея. Да видиш отвъд видимото. Темата на нашата проповед тази вечер. Да видиме отвъд това, което ни заобикаля. Една случка, която е толкова позната. Сирийците, които постоянно нападаха Израели, постоянно ги тормозиха, скрояваха план. И царят, сирийският, намислеше какво и как да постъпи, как да разположи войските, къде така, щото да улови Израиля. Но там имаше един човек, един Божий човек, един пророк, Елисей, който казваше и известяваше това, което сирийският цар намислеше, защото Бог му откриваше всичко това. И така Израиля се предпазваше. И сърцето на сирийския цар се смути. Той се смути в сърцето си.
какво става тук? Кой от нас е за Израилевия цар? Той търсеше причината. Как така Израел се избавеше? И тогава му известиха, че не някой от тях е предател, а Божият човек, Елисей, е този, който известява на Израилевия цар дори това, което той си мислеше в спалнята си. Това ни казва Словото Божие. И тогава той взе решение да изпрати войски, да заобиколят града, след като разбра къде е в Дотан, и той да бъде заловен. Каква беше причината сирийският цар да се ядоса? Коя е причината? Тя беше много проста. Елисей разкриваше помислите и намеренията, които сирийският цар имаше. Знаете ли, Божиите деца са призовани да разрушават плана на дявола за погубване на човешки души. Това, което той замисля в света. Ние сме призовани за това. Да докарваме души до спасение, до вечния живот. Да ги избавяме от заблудата на този свят. Това е наше призвание. И тогава, когато ние правиме това, ние не оставаме незабелязани. Тогава дяволът ни атакува. И това, което виждаме тук в тази картина, е, че когато ние започнем да пречим на лукавия да върши своите дела, неговите атаки не закъсняват. Реакцията на сирийския цар тук не закъсня. Той взе решение и го направи. Изпрати войски, които да заобиколят града и да заловят Божия човек. И въпросът е тук. Когато дойде тази ситуация, как ние реагираме? Каква е нашата реакция? И тук можем да разгледаме вече образите на Елисей и на Гейзи. Два образа, които са преобраз на днешните християни. Елисей преобраз на духовният, а Гейзи на плътският. Да, днес много хора наричат себе си християни. Много хора посещават църква, но животът им не се различава много от този, който е в света. И нека да видим каква беше тяхната реакция. Какво направи Гейзи? Каква беше първата реакция? Какво всъщност се случи? Когато войските на сирийския цар заобиколиха града, става сутринта слугата, отваря си очите, може би така се протяга, излиза навън и какво да види? Войска. От всякъде. Първото нещо, което дойде в него, беше паника и страх. Какво става тук? Какво се случва? Това е реакцията на плътския. Първата реакция, която той направи, беше точно това. Той се паникьоса, оплаши се и това се личи в думите му, които той каза. Господарю мой, какво ще правим? Слово реакция на плът. Това беше реакцията на плътта. Така реагира плътта в живота ни. Когато дойде някакъв проблем, казваме какво ще направим, как реагираме. Затова ви зададох и въпроса. Кое е това, което ще направим, дори за най-елементарното? Ще посегнем към хапчето. Да, аз вярвам, че има и нещо по-добро. Хайде, понякога ни е трудно да го направим. Защо ли? Какво правеше всъщност Гейзи? Той гледаше на обстоятелствата. Той гледаше на обстоятелствата. И кое беше това, което не му позволяваше да погледне и да види нещата, така както ги виждаше Елисей? Страхът
който беше се породил в него. Тази паника, която беше дошла в сърцето му. Това притеснение, какво ще се случи. Когато ти видиш толкова много войски, когато видиш проблемът, който стои пред теб и не виждаш изходния път, започваш да си мислиш какво ли не. Но много често забравяме, че първото, което трябва да направим, е да отправим погледът си към Господа. Трябва да отправим погледа си към Господа. Гейзи гледаше на обстоятелствата. Вижте, той беше по принцип постоянно с Елисей. Той виждаше толкова много неща и чудеса, които се случваха. Той беше с него всеки ден. И въпреки това, когато дойде тази ситуация, той реагира по този начин. Господарю, какво ще направим? Защо реагира той така? Кое го накара да постъпи по този начин? Той знаеше за Бога, вижте. Той знаеше. Но има една малка подробност. Той не го познаваше. Днес много хора знаят за Бога. Много хора знаят за Господ. Но дали всички го познават? Дали всички го познават? Плътският човек реагира плътски. Във всяка ситуация в животът той гледа нещата от тази физическа плътска страна. И тогава, когато идва нещо, хората в този свят, дори и християните, които не са с Господа, гледат точно плътските неща. Да си кажем направо. Понякога търсят користи във всичко това. Гледат облаги. Гледат облаги. Четвърто царе, 5 глава, 20 стих. Нека да си припомним само за малко случката, която беше малко преди това, с Неаман, сирийския военачалник. Как постъпи Гейзи тогава? Това ни дава представа за неговият образ и характер. Но Гейзи, слугата на Божия човек Елисей, си рече: ето, господарят ми се посвени, та не взе от ръката на този сириец Неаман това, което донеси. Но забележете, но в името на живия Господ аз ще се завтика подир него и ще взема нещо от него. Понякога използваме името на Господа, за да получим користи, за да прикриеме нашите намерения. Сутринта словото беше много силно за греховете и за това, което идва, и за това, че в крайна сметка наистина всички се грешиха тогава. Всички се грешиха. И когато трябваше да хвърлят камъните, това, което брат Кой казва, всеки един остави, защото всеки знаеше, че е грешен. Но хората в света, плътския християните, търсят своята изгода. Търсят начин как и по какъв да бъде този начин, който да приспят съвестта си, да го кажа. Затова, за да направят някакъв грях или да направят нещо, което не е редно. Те винаги търсят причина. Винаги търсят причина. Плътските християни търсят причина, за да се извинят за неща, които правят, за да може наистина да приспят своята съвест. Защото съвестта е тази, чрез която Бог, чрез силата на Святия Дух, ни изобличава. Така реагира Елисей. Гейзи, извинете. По този начин постъпи той. Той беше просто плътски. Той знаеше за Бога. Той беше с Божия човек. Всеки ден. Виждаше нещата, които се случват. Знаеме за възкресението на сина на жената. Толкова много неща ставаха. Той беше свидетел на всичко това. Но пак ви казвам, той не познаваше Господа. За съжаление днес има хора в църква, които не познават Господа. Това е така. А как реагира Елисей?
Какво направи той? Започна ли да се вайка? Започна ли да изпада в паника и да казва като Гейзи: "О, господарю мой, какво ще направим?" Започна ли да се тутка? Ама какво става тук? Защо се случи така? Защо това нещо не ми беше открито? Защо това нещо не ми се откри? Аз можеше да си опазя живота по този начин, ако знаех какво ще стане. И тук просто за момент да спрем. Замислили сте се за това, че Бог откриваше на Елисей какво се случва? Какво всъщност е намислил сирийският цар и по този начин, когато той известяваше на Израилевия цар, Израил беше запазен. А тогава, когато това трябваше и дойде до него и когато врагът беше там, това не му беше открито. Замислили сте се за това, че това не му беше открито. Ако му беше открито, как щеше да реагира? Какво всъщност щеше да направи той? И може би щеше да избяга, щеше да се премести, така както предупреждаваше Израилевият цар. Някой ще каже: "Да, това е напълно нормално, това е така. Бог ме предупреждава понякога, за да избягам от някаква ситуация, да не бъда в това." Но искам да ви кажа нещо много важно и съществено тук в този стих. Не е предвидено ние да бягаме. Не е предвидено ние да бягаме. Това е много важно и ние трябва да го запомним. Кой си всъщност? Трябва ли да бягаш? Когато дойде демоничната атака, когато дойде притеснението, тогава, когато дойде проблема, тогава, когато лукавия ти атакува, какво ще направиш? Ще избягаш ли? Какво ни е оставил Господ в това? Какво Бог ни е оставил? Ами Той ни е оставил оръжие. Той ни е оставил оръжие. Ефесяни 6 глава, 13 до 17 стих. "Затова вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден. И като надвиете на всичко да устоите. Стойте прочие припасани с истина през кръста си и облечени в правдата за бронен нагръдник. И с нозете си обути с готовност чрез благовестието на мира. А освен всичко това, вземете вярата за щит, с който ще можете да угасите всички огнени стрели на нечестивие. Вземете тоже и шлемът на спасението и меча на духа, който е Божието Слово." Амин. Ние имаме оръжие. Оръжие, което е силно да събаря крепости. Оръжие, с което ние да воюваме. Но прави ли ви впечатление в това оръжие? Това е така направено, че да пази нашите гърди, да пази нашето лице, да ни пази отпред. Коя е тази част от нас, която е незащитена? Ами гърбът ни. Ами гърбът ни не е защитен. Затова не е предвидено да бягаш. Ти трябва да стоиш с лице към врага. В момента, в който ти си обърнеш гърба назад към него, той ще ти атакува. Ние трябва да стоиме с лице към врага. Ако си спомняте предната проповед, която ви говорих, и не се обръщай никога назад. Това е едно от нещата. Една от причините, поради която ние трябва винаги да стоим обърнати напред. Защото тогава, когато се обърнеш, лукавият ще ти атакува. Той ще те издебне точно в момента, в който ти си го изгубил от своето полезрение и ще ти атакува. Какво всъщност е лукавия? Какво е всъщност Сатана? Какво ни казва Словото Божие? Той ни казва, че той е победен враг. Слава на Бога! Слава на Бога! Дяволът е победен враг. Много пъти ние го забравяме. Много пъти ние го забравяме и се страхуваме от него. Но
Всъщност, ние трябва да стоиме в Божието Слово. В това, което Божието Слово ни казва. Че ние трябва да стоим, да се противим на лукавия. И той какво ще направи? Той ще бяга от нас. Слава на Бога за това. Той ще бяга от нас. Нашата борба срещу какво е тук на тази земя? Срещу хората ли? Не. Нашата борба не е срещу плът и кръв, а срещу духовните сили на нечестието, срещу хитростите на Сатана. Затова не можем с тези човешки, физически средства, които са от този свят, ние да противостоим. Защото битката не е тук, а тя е духовна. И нашата битка се води в духовния свят. Какво всъщност видя? Тогава, когато Елисей се помоли, Господи, отвори му очите, за да види. Елисей вече беше го видял. В думите това се личи. Начинът, по който той се помоли. Той вече беше видял изходния път. Отвори му очите, за да види. Той видя една огнена колесница, много огнени колесници. Воинство небесно, което беше заобиколило Елисей. Какво всъщност ни показва това? Че духовният свят е реален. Той е наистина реален. И там се води битка. И там се води битка. Затова Бог ни оставя това Божие всеоръжие. Да стоиме припасани през кръста с истината. Аз съм истината, казва Христос. Нека стоиме припасани с Господа. Да носиме правдата за бронен нагръдник. Това, което пази сърцето си. Облечени в Христовата правда. И благовестието, Словото, с което ние да разрушаваме. Да разрушаваме намеренията на лукавие и да водиме души за спасение. И нека да вземем вярата наистина за щит. Никога да не губим своята вяра в Бога. За онова, което Той може да извърши за теб, за мен, за всеки един от нас. Тогава, когато изповядваме Божиите обещания. Чрез този щит ние можем да угасяме тези стрели, които лукавият отправя към нас. Това, с което той ни атакува в нашите мисли, в нашите сърца. И шлемът на спасението. Този шлем, който пази умът ни. Който пази умът ни. Там, където дяволът ни атакува най-често. Ние знаем, че всичко започва там. Тогава, когато той ти нашепва неща. Тогава, когато той ти говори. Всичко започва в нашия ум. И постепенно то слиза в сърцето ни. И нека да носиме мечът на духа, което е Словото Божие. Словото, което Бог ни е оставил. Защото то наистина е прекрасно Слово. Прекрасно Слово за всеки един от нас. Всъщност, ние имаме две възможности. Има две неща, които могат да се случат. Или да бъдем победени, или да бъдем победители. Но нека винаги да изхождаме от това, че дяволът е победен враг. И ние сме от страната на победителя. Амин. Затова нека не допускаме мислите, които дяволът се опитва да вкарва в нас, така, щото ние да се предаваме и да бъдем победени. Ние не сме призвани на това. Бог ни е призовал да бъдем пораженчици. Ние сме победители в Господа. Нека да не го забравяме. Има толкова много примери в Библията за такива случаи. Сидрах, Месах и Авденаго, Давид и Голят, Данаил. Вижте, проблемите в животът ни, те ще идват. Проблемите ще идват и няма как да не се случват. Бог не е обещал, че няма да има проблеми. Или се изпадна в ситуация, в която имаше проблем. Ами за тези, за които споменахме, Сидрах, Месах и Авденаго, проблемът дойде до тях. Те бяха хвърлени в огнената пещ.
Но какво каза тогава Навуходоносор? Не хвърлихме ли 3? А сега виждам 4 и лицето и образът на един е като на Божия син. Халелуя! Проблемът ще дойде, но с него ще дойде изходния път, защото Бог ни е призовал да бъдем победители. Тогава, когато Давид трябваше да се изправи срещу Голиат, каква беше реакцията на Саул? Ама как ти ще се изправиш, ти, който си младеж, който си един овчар и си толкова млад, срещу този велик филистимски воин, който е воин от младостта си? Как реагира Давид тогава? Господарю мой, слугата ти е убивал и лъв, и мечка, и този необрязан филистимец ще бъде като един от тях. Той имаше вяра. Той ходеше с вяра и виждаше нещата, че е победител чрез очите на вярата, които Бог му беше дал. Чрез опитностите, които той имаше. Виждате ли, много важно е ние да имаме опитности с Господа. Защото това са неща, които ни насърчават. И тогава, когато някой брат или сестра споделя нещо, то не е просто само така да го каже. То е за наше насърчение. За това да можем ние да се привдигнем. Защото в дадената ситуация ти може да си паднал. Притеснението може да е дошло до теб. И тогава, когато чуеш свидетелството, това да ти насърчи и да ти привдигне. Данаил беше в рова. Но това нищо не значеше. Защото неговото упование беше в Господа. Елисей се помоли. Как се помоли Елисей? Господи, отвори му очите, за да види. Тази вечер Господ наистина да отвори очите ни, за да видим. Амин. Преди да му се отворят очите на Гейзи, това, което виждаше той, бяха проблемите. Беше безизходицата. Какво ли се казваше? Какво ли си помисли тогава? Ще бъдем заловени? Може би ще бъдем убити? В най-добрият случай в кавички ще бъдем роби? Какво точно си е помислил? Не знаем. Но това, което той казва, показва, че в него имаше страх и паника. В него имаше притеснение. Но какво трябва да се случи, за да излезнем ние от тая ситуация? Какво трябва да се случи? Това, което казах преди малко. Да ни се отворят очите, за да видим. За да видим отвъд това, което стои пред нас. Защото зад тази планина, зад този проблем, стои кой? Стои Господ. Стои отговорът. Стои нашия щит. Халелуя! Господи, отвори му очите, за да види. И какво всъщност той видя тогава? Той вече виждаше не проблема. Не проблема. Той виждаше избавлението. Тогава той се одързости. Той виждаше избавлението. Тези огнени колесници, които бяха заобиколили Елисей, които бяха застанали на стан около тях. Но знаете ли, това е слово писано. Това е слово, което Бог ни го е обещал. Това е слово, което е за нас. Псалом 34, 7 стих. Какво ни казва Псалм? Ангелът на Господа се опълчва около онея, които му се боят и ги избавя. Амин. В някои преводи се казва обкръжава. Ангелът на Господа ни обкръжава. Вижте, това е слово, което е записано. И това слово стана реалност точно в тази ситуация, когато Елисей и Гейзи бяха заобградени от войските. Ангели от Господа бяха ги заобиколили. Аз вярвам, че тази вечер има ангели тук сред нас. Амин. Такива, които ни обикалят, заобиколили са ни и ни пазят и ни закрилят. Слава да бъде на Господа за това. Вижте, това е Слово Божие, това не е нещо,
което ние си го измисляме. Това е така. Така е записано. Всичко може да премине, но Словото на Господа не. Всичко е в Словото на Бога ще се изпълни. Истинските християни са тези, които са положили упованието си в Господа. Амин. Ние сме под Неговата защита. Нека да не го забравяме това. И затова нека нашите духовни очи да бъдат отворени, за да видим отвъд това, което е в този свят. Да видим какво е богатството на славното от Него наследство, което колко е превъзходна е силата му към нас, вярващите. Амин. Това също е Слово Божие. Това беше молитвата на апостол Павел. Това беше молитва. Ефесяни, 1 глава, 17 до 19 стих. Вижте, това беше молитвата на апостол Павел. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете, да просветли очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството му между светиите на славното от него наследство и колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите, сила, която е според действането на могъщата негова мощ. Амин. Прекрасна молитва. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос ви даде дух на мъдрост и на откровение. Какво откровение? Какво откровение Бог да ни даде? Ами това, че ние сме победители в Господа. Да отвори очите ни, да просветли очите на нашите сърца. Бог да ни благослови. Това да бъде реалност и живот в нас. Благославяме тази молитва на апостол Павел да действа в живота на всеки един. На всеки един от нас. Ние имаме нужда от това. Ние имаме нужда от това нашите очи, на нашето сърце да бъдат просветени. Виждате ли, тази молитва беше същата като на Елисей. Какво той се помоли тогава? Отвори очите му, за да види. Нямаме нужда ние да виждаме нещата в физическия свят. Не е нужно ти да виждаш тук реално това, което е в духовния. Но чрез Словото на Бога ние знаем, че то съществува. Ние знаем, че то е реалност. И чрез очите на вярата, чрез просветените очи на нашето сърце, ние стоиме в Божието Слово и обещание. Какво Бог говореше? Какво сам Господ Исус Христос говореше, когато казва? Това беше слово, което от Стария Завет и то бе цитирано от нашия Господ. Имат очи, но не виждат, и уши, но не чуват. Много хора днес са така. Много хора днес са така. Виждат, гледат всъщност, но не виждат. Слушат, но не чуват. Защо? Защото сърцата им са натежали. Защото сърцата им лежат тук в света. Защото те търсят това, което е тук. Това, което Гейзи потърси. Той потърси користи. Поиска това, което Ниаман беше приготвил. Ама аз така малко да си взема за мен. Знаем какво се случи след това. Какво стана тогава, когато Израел трябваше да влезне и след като събори и Ерихон да направят? Какво направи Ахан? Той взе корист. Той взе нещо, което беше проклето. И това донесе проклятие върху целия Израилев стан. Бог беше забранил. Но неговите очи се съблазниха в това. И той взе корист. И това донесе проклятие. Много пъти в постъпките ни, в нещата, които правим, начинът по който го правим, носи проклятие.
Бог да ни благослови в това и да ни пази от това да ни попадаме под такова нещо. Всички сме съгрешавали. Както и сутринта словото беше. Няма праведен ни един. Всички се грешиха. Но Бог да ни благослови. Бог да ни благослови в това да стоим в Божиите обещания. Виждате ли, Божието Слово е толкова прекрасно. Толкова прекрасно изпълнено с толкова много обещания към нас. Всички знаем един прекрасен псалом, който дори и го пеем. Псалом 91. Само една част искам да ви прочета. От 11 до 14 стих. Защото ще заповяда на ангелите си за теб, да те пазят във всичките ти пътища, на ръце ще те дигат, да не би да удариш о камък ногата си. Ще настъпиш лъв и аспид, ще стъпчеш млад лъв и змия. Понеже той е положил в мен любовта си, казва Господ. Затова ще го избавя. Ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Алелуя! Алелуя! Познаваме ли името на нашия Господ? Познаваме ли името на нашия Господ? Знаем ли кой е Той? Толкова прекрасно слово, толкова прекрасни обещания. Ние ги имаме. Ние ги имаме. Те са там, в Словото Божие. То е дадено за всеки един от нас. Елисей беше до Гейзи и той виждаше всичко, каквото се случва около него. Днес ние нямаме Елисей до нас. Няма кой да ни показва и да ни казва какво да направим в ситуацията. Но ние имаме Божието Слово. Днес ние имаме Божието Слово. Тогава те са го нямали. Не е било познато. Поне за обикновените хора. А днес ние имаме Словото Божие. И всичките Божии обещания. Цялата Божия премъдрост и истина е записана в това Слово. Вечният живот е тук записан. Разбирате ли? За какво всъщност трябва да ни се отворят очите? Да познаем, че това Слово, което Бог ни е оставил, е Словото, което ни държи, което ни пази. Нека да разберем и да не гледаме на този свят, на този материален свят и да живеем според неговите стандарти. Нека да започнем да гледаме на Божието Слово и да живеем според него. За това трябва да ни се отворят очите, за да познаем Словото, което Господ има за нас. И тогава, когато това Слово стане живот и се съедини вътре в нас, тогава можем да кажем: що си ти, планино велика, пред Зоровавела поле? Захария, 4 глава, 7 стих. Можем ли тогава да го кажем? Що си ти, планино велика, пред Зоровавела поле? Халелуя! Какъв е тогава проблемът? Няма проблем. Защото твоето упование е в Господа. Твоето упование е в Господа. Какво сте вие болести? Какво сте вие проблеми? Взаимоотношения пред моя Бог, в което е моето упование. Амин. Амин. Бог да просветли очите ни, за да видим. Какво да видим? Какво още да видим? Какво трябва да видим? Че Бог е наш баща. Халелуя! Нека да го кажем всички заедно. Бог е наш баща. Слава на Бога! Това не е ли прекрасно? Това не е ли прекрасно Бог да бъде наш баща? Какво ни казва Словото? А на тия, които повярваха, Бог даде право да се нарекат Божии деца. И такива сме. Халелуя! Кой истински баща не милее за децата си?
Аз вярвам, че това слово трябваше да го кажем. В четвъртък брат Тошко точно това слово цитира. Това беше словото, което той говори. И вярвам, че Бог иска ние да чуем това слово. Защото наистина, кой истински баща не милее за своите деца? Исус какво казваше? Вие, които сте зли, знаете да давате добри неща и блага на децата си. Колко повече вашия небесен Отец ще даде добри неща на ония, които просят от Него? Амин. Това е Словото на Бога. Ние разбираме ли го това? То е неотменимо. А какво правят повечето от нас? Започват да се вайкат, започват да се притесняват. Когато видиш проблема, как реагираш? Като Елисей или като Гейси? Припомни си Божиите обещания. А какво казва апостол Павел? А моя Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство слава. Амин. Бог е верен да разреши всеки наш проблем. Било за работа, било за финанси, било за здраве, било за взаимоотношения и за каквото и там се сетите. Бог е верен. Нека ние да бъдем като Елисей, на който нямаше нужда да му се отварят очите, защото той го беше видял. Поради простата причина, че той имаше тези близки взаимоотношения с Бога. Той не просто знаеше за Бога, той го познаваше. Нека и ние да бъдем такива. Хора, които познават Бога. Като какъв? Като свой баща. Халелуя! Халелуя! Тези, които са от към нас, струват повече от тия, които са в този свят. Виждате ли? Бог ни оставя толкова обещания. Думите, които Елисей каза, тези, които са от към нас, тогава там. За Божията протекция, за това, което Бог прави. Тогава, когато изпаднем в проблема, в ситуацията, има някой, който стои до нас. Това е духовно. И това е духовна битка. Това е битка, която се води всеки ден. Всеки ден за нашите души и смърт. Какво е нужно да устоиме в тази битка? Какво е нужно ние да стоиме в това? Какво ни казва Господ? Ако имате вяра, колкото синапово зрънце, и кажете на тази планина премести се, или на това дърво изкорени се и се хвърли в морето, те какво? Ами ще го направят. Нужна ни е вяра. Част от Божието всеоръжие, за което апостол Павел говори. Нужна ни е вяра. Да виждаме с очите на вярата. Но виждате ли, прави ли впечатление, че тук не става въпрос ние да се помолим на проблема да изчезне, да се махне. Моля ти се, махни се. Какво всъщност Господ направи? Той заповяда. Той заповяда на проблема да се махне. На планината и на дървото. Ние не сме призвани да се ваякаме и да хленчим и само да молиме. Моля те, Господи, моля те. Бог ни е овластил с сила да настъпваме, да събаряме, да изгонваме. Ние имаме власт на тези духовни същества, които ни атакуват. Ние имаме власт. И това е словото, което тук ни казва. Когато кажеш, когато заповядаш, тогава те ще се махнат. Обаче защо тогава ние се проваляме толкова много пъти? Какъв е всъщност проблема? Много пъти се проваляме. Ние познаваме Словото, дори това казваме, но се проваляме. Защото много пъти търсиме изход човешки. Ситуация, в която ние с нашия ум, с нашите възможности, с нашия интелект, можем да разрешим даден проблем. Много е лесно.
Днес има толкова много реклами. Когато ти заболи глава, вземи това хапче. Когато ти заболи гърло, вземи това. Когато стане нещо друго, направи това. Какво всъщност се опитва дявола тук да направи? Да, когато ние примерно вземем някои от тези неща, наистина ще почувстваме това физическо облегчение. Но какво всъщност тук се случва? Ние забравяме да се молим. И започваме да постъпваме рутинно точно в плътта. И да правим нещата по-плътски. И нещата си се случват. Аз не казвам, че лекарите са нещо лошо. Това, когато трябва да се отиде на лекар. Тогава, когато трябва да стане някаква интервенция. Бог е в контрол на всичко това. Но просто за малките, простичките неща. Каква е нашата първореакция? Как реагираме първо, сигнално да го кажа? Как ние постъпваме? Какво се случва тогава? Точно в този момент, когато ние постъпваме по този начин, Божиите колесници се оттеглят от нас. Те се оттеглят от нас. Бог е обещал защита. Но къде сме ние понякога? Там ли сме? Чакаме ли го? Знаеме случката за вдовицата, която Господ говори за неправедния съдия. Какво каза той накрая? А когато дойда, ще намеря ли вяра? Когато дойде Господ, ще намери ли вяра в нас? Апостол Павел ни казва, че ние не ходиме с виждане в този свят. Ние не ходиме с виждане, а с вяра. Всеки ден, скъпи братко и сестро, е духовна битка. Всеки ден ние се изправяме срещу стрелите на лукавия. Всеки ден за нас е предизвикателство. Колкото и да ни се струва, че е обикновено. Дори в един обикновен ден дяволът ни стои. Той се опитва да ти атакува и го прави. Къде стоиме ние? Къде сме? Тази битка ние водиме постоянно. Тя е там, да, в духовния свят, но ние сме част от всичко това. Колесниците бяха там, те ги видяха, но в цялата тази ситуация там бяха Елисей, там беше Гейзи, там бяха сирийските войски. Дори в духовния свят, тогава, когато се води битка, ние също сме част от всичко това. Затова, кое е това, което наистина може да ни държи? Кое е това, което ние трябва да знаем? Че в дадена ситуация ние можем да устоим. Ние ще изпадаме в трудност. Ще изпадаме в проблеми. Ще идват неща до нас, до нашия ум, до нашите сърца, дори обвинения вътре в нас за неща, които сме съгрешили, които сме сбъркали. Нещо, което да те накара да се откажеш от Господа. Но какво всъщност ни казва Словото Божие? Римляни, 8 глава, от 31 до 35 стих. И тъй, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Кой ще бъде против нас? Ако Бог е откъм нас. Халелуя! Виждате ли колко силно е това? Ония, който ни пожали своя син, но го предаде за всички нас, как не ще ни подари с него заедно всичко? Амин. Кой ще обвини Божиите избрани? Когато дойде обвинението, приемаш ли го? Когато дойде мисълта за това, че ти си виновен, приемаш ли го? Сутринта чухме точно това свидетелство за жена, която се самообвинява за това, че примерно не е намерила най-добрите лекари за там своите родители. Когато дойде обвинението, кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли? Кой Бог? Този, който ги оправда. Кой е ония, който ще ги осъжда? Христос Исус ли? Който умря, а при това биде възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога
и който какво прави? Ами ходатайства за нас. Слава на Бога! Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли? Или утеснение? Гонение ли? Глад ли? Голота? Бида или нож? Тези няколко думички са всички неща, които идват до нас всеки ден. Но кое е това нещо, което ще ни отлъчи? Кое е това нещо, което ще ни отлъчи? Да ни бъде. Ние да стоиме Божиите обещания. Бог ни казва, не бойте се. Колко пъти е казано в Божието Слово, не бойте се? Някои казват 365 пъти. Значи за всеки ден ние имаме поведнъж. Слово от Бога. Не бой се. Не бой се. Нека да не забравяме, че Бог наистина е над всеки проблем. Той е над всяка ситуация. Той стои над всичко. Матея 6 глава, от 25 до 34 стих. Колко е прекрасен нашия Господ. И какво Той прави за нас. Това слово, което така ме насърчи в четвъртък. Слово, което брат Тошко прочете. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще едете или какво ще пиете, нито за тялото си какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете на небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират, и пак небесният ви Отец ги храни, вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижани да прибави един лакът на ръста си? И за облекло защо се безпокоите? Разгледайте полските кремове как растат, не се трудят, нито придат, но казвам ми, че нито Соломон с всичката си слава не се е обличал като един от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес има, утре я хвърля в пещ, не ще ли много повече да облече вас, маловерци? И тъй не се безпокойте и не думайте. Какво ще ядем или какво ще пием или какво ще облечем, защото всичко това търсят езичниците. Понеже Небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Божието царство и Неговата правда. И всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Доста е на денят злото, което му се намира. Слава да бъде на Господа. Защо се безпокоиш? Защо се безпокоиш? Прекрасно слово, което Бог ни дава обещание, че Той е верен да се грижи за всеки един от нас. За всеки един от нас. За какво още трябва да ни се отворят очите? Да знаем първо, че Бог е нашият небесен Отец. За какво друго? Бог трябва да отвори очите ни. Но първо нека да ви кажа, върху този стих, не знам, сещам се за Мария и Марта, когато четях Матея. Марта беше толкова огрижена в нещата, толкова забързана в това да прави какво ли не. Даже отиде и каза, Господи, кажи на тая моя сестра, тук аз се отрепвам от работа, а пък тя е седнала и стои. Какво Господ ти каза тогава? Марто, ти се грижиш за много неща, но Мария избра добрата част. Колко Марти има днес? Това е повече към жените. Знаем, че върху тях пада повечето товар в домакинството, в къщата. И те се грижат за много неща. Но на какво Бог ни е призвал? Първо да търсим Божието царство. Да търсим Неговата правда. Защото във всяко нещо Той е промислил и се грижи за нас. Толкова много сила има в Словото на Бога. Разбирате ли го това? Това е Божие Слово. То наистина е неотменимо. Бог ни е обещал всичко това. Защо се притесняваме тогава?
Защо всъщност наистина се притесняваме? Тогава, когато Бог е казал, че Той ще се грижи за всеки ден за нас. Той ще промисля. Бог да ни благослови за това да стоиме и да живеем в Божиите обещания. Да стоиме в Господа. И Той е верен да изпълни Словото си на времето. Когато дойде проблема, когато дойде трудността, когато дойде огненото изпитание, нека знаем, че Господ е там и Той е приготвил изходния път. Защото не ни е дадено да носиме товар по-тежък от този, който можем, казва апостол Павел. Но заедно с него, заедно с изпитанието идва изходния път. Амин. За какво още трябва да ни се отворят очите? Кое е това скъпоценно нещо, което ние имаме? Този скъпоценен бисер, който ние имаме, който Господ изработи за нас. Ами нашето спасение. Слава на Бога! Нашето спасение. Ние сме спасени. Осъзнаваме ли го това? Осъзнаваме ли смисъла и силата на това, което ние имаме? Че в Господа ние сме спасени. Защото там на кръста на Голгота Той плати цена. За тебе, за мене, за всеки един от нас. И в Господа ние сме спасени. Слава да бъде на Господа. Ами ние ако вземем само това, че Бог е нашият Отец и това, че ние имаме спасението, ами какво ни трябва повече? Кое е това, което ни трябва повече? Човешкият живот ще премине тук на тази земя. Колкото и да е години. Колкото и да е времето, то ще премине. Ще дойде вечността. За едни ще бъде едно очакване за пъкъла. Едно очакване, в което наистина не можем да си го представим. Но какво ще бъде за нас? Какво ще бъде това време за теб и за мен? Аз вярвам и изповядвам, че то ще бъде време, в което ние ще бъдем с Господа. Амин. Ние всички заедно ще бъдем с Господа. И ще хвалим, ще славим, величаем Неговото име в Божието присъствие. Там, където няма да има тъга. Там, където няма да има болка, няма да има сълзи. В Божието присъствие. Халелуя! Колко е прекрасен нашия Бог. Освен спасението, кое е това, което имаме заедно с Него подарено? Вечният живот. Това, за което говорим. Вечният живот. 1 Йоанна 5 глава 13 стих. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия Син, за да знаете, че имате какво? Вечен живот. И да вярвате в името на Божия Син. Словото ни го казва. Това писах вам, да знаете, че имате вечен живот. Слава на Бога! Прекрасен баща, спасение и вечен живот. Исус казва, че който вярва в мен, няма да дойде на съд, но е преминал от какво? От смърт в живот. Слава да бъде на Господа! Слава да бъде на Господа! Кое е повече от това, което ни е нужно? Нека наистина да стоиме и да го пазим. Да пазиме тези Божии обещания в сърцата ни. Нека да ни ги продадем за паница леща. Какво направи Исав? Той продаде своето първородство. Той продаде своето първородство. За нас това е спасението. Алелуя! Нека да се хванеме здраво за Бога. Нека да се държим за Него и да не се пускаме нито за момент. Да стоиме в Словото Му. Да се доверяваме на Него. Нека проблемът, който идва, да не го издигаме толкова високо, че да не можем да виждаме Господа. Да не можем да виждаме изходния път. Защото Бог е там, Той стои и ни чака. За какво всъщност Бог беше създал човека? Точно за това,
да има това общение с Него. Затова човекът беше създаден. Но там в Едем, след грехопадението, след измамата, която Сатана вкара, там човекът изгуби това общение. Там духът на човека умря. И тази връзка беше прекъсната. Там много пъти, както нашия пастир е казал, беше имплантиран грехът вътре в нас. Но днес, нека знаем, че ние сме оживотворени чрез духа на правдата и истината в Господа. Оживотворени за нов живот, който е живот в дух и истина. Защото истинските поклонници се покланят на Господа с дух и истина. Халелуя! Нека ходиме, нека виждаме това, което виждаше Елисей. Нека Бог да отвори очите ни, за да виждаме отвъд този материален и физически свят. Това, което Бог е приготвил за нас. Ние трябва да се научим на това и да го виждаме. Защото Божиите обещания, какво казват Словото? Те са да и амин. И накрая искам да завършим с 2 Коринтияни 1 глава, 20 стих. Понеже в него е да за всичките Божии обещания, колкото и много да са те. Затова и чрез него е амин за Божията слава, чрез нас. Нека тази вечер всеки един от нас да направи своят избор, да прегледа сърцето си. Какво искаш да виждаш ти? Това, което виждаше Елисей, или това, което виждаше Гези преди да му се отворят очите? Да ходиме по дух или по плът? Изборът е наш. Бог ни е създал със свободна воля. Нека Бог да ни благослови в това. И аз искам да ви помоля да се изправим. И нека да имаме молитва, защото аз вярвам и знам, че всеки един от нас в много ситуации постъпва като Гейзи. И тази вечер Бог да отвори и просветли очите на нашите сърца, за да виждаме духовното, за да виждаме Господа, за да виждаме Божиите обещания, които, както ни казва Словото, са да и амин за всеки един от нас. Халелуя! Така, това, което идва в сърцето ми, може ли така да се молим? Просто да повтаряте след мен. Молитва, която Бог така да ни води. Господи, Татко наш, тази вечер ние заставаме пред Тебе и Те молим Ти да просветиш очите на нашите сърца, за да бъдем виждащи, така както Елисей виждаше, а не като Гейзи. И да стоиме твърдо в Твоите обещания за нашия живот, за нашето спасение, за това, което Ти си приготвил за всеки един от нас. И да бъдем виждащи, Господи. В Твоите ръце си оставяме и Ти отдаваме цялата слава. В името на Исус. Амин. Амин. Бъдете благословени. Нека Бог да ни благослови. И аз вярвам, че Бог тази вечер говори на сърцата ни. Преди да започна проповедта, просто в духа усетих много силно като атака. А някак си в тялото усещах някаква, така как да кажа, нещо, което ме притискаше. И аз вярвам, че това беше време, в което Бог искаше това слово да дойде до нас. Ние имахме молитва преди това, точно за това Бог да разчупи. И аз вярвам, че Бог говори на сърцата ни, на умовете ни, тази вечер на всеки един от нас. Нека това слово да пусне корени и да даде живот във всеки един от нас. Всички ние имаме нужда, повярвайте ми, всички ние имаме нужда от това. Нека да не забравяме, че нашата битка не е срещу плът и кръв. И да продължаваме. Амин, бъдете благословени.
Халелуя, бъдете благословени и нека да не забравяме нашите служби, както и сутринта бяха споменати, така и да ги споменем още веднъж тази вечер. В вторник молитвеното, което е от 19:30, в сряда молитвено за освобождение, в четвъртък службата, която е редовна, в петък отново молитвеното, в събот младежкото, което е за нашите младежи, в неделя редовните наши благословения. Тази неделя е първата от месеца, нали е така? Значи тя ще бъде съпроводена и с Господната трапеза. Нека наистина да участваме в това, защото аз вярвам, че това наистина е нещо много важно, което ние трябва да правим като християни. Нека Бог да ни благослови във всичко това. Преди да завършим с молитва, искам брат Митко Стойчев да помоля в това, но да.